важен като пожеланията от сърце и красив като малко чудо. Не безлична дата от календара, не просто вторник или петък, дори не поредният повод за радост, а много празнична възможност да покажеш на истински близък човек, че обичаш и цениш всеки миг с него. Любов е да помогнеш, любов е да дадеш, на гладният надежда, на ситият купнеш, на силния неволя, на слабия кураж, на веселия милост, на тъжния мираж, на скромния посока, на алчния сърце, на имащия радост, на можещия цел, на гордият утеха, на плахия мечта, на властникът боязан, на робът доброта. Любов е да раздаваш душата си без жал и мигом да забравяш кому какво си дал. А сега ще ви запознаем с някои от легендите за Свети Валентин. Началото на отбелязването на този празник и с какво свързваме Трифон за Рязан, празникът, който ние българите почитаме на този ден. За най-внимателните от вас ще има и награди. На 14 февруари милиони хора по света честват празникът на влюбените, денят на Свети Валентин. Корените му се губят далечно минало. В Древен Рим на 15 февруари са празнували Луперкалиите, празник на изобилието, посветен на покровителя на стадата Фаван. Едно от имената му било Лупер. Предишният ден се посвещавал на римската богиня на брака, майчинството и жените, богинята Юнона. През този ден девойките пишели любовни писма, слагали ги в голяма урна, а след това мъжете изваждали писмата. Всеки мъж трябвало да ухажва девойката, чието писмо е изтеглил според волята на боговете. 14 февруари е наричан сватбата на птиците, тъй като се смятало, че птиците си избират партньор през втората седмица от вторият месец на годината. Ника си бус, ти усещаш това, аз пък ръцете ти, изострени светия направляват мозете ни. Времето спряло е скрито в тъмата, виж в огледалото как блести тишината. Не танцуваме вече, ние просто стоим, без да знае обречен, двусът вече е хим. Възхваляваш любов, възхваляваш навеки, нашата чудна любов, постижима за всеки.
Пети въпрос. Поред една от легендите за Свети Валентин, принц е живял лекар с името Валентин. Той е бил наричан още отговор А – гастрономически лекар. Отговор Б въпрос. Лекарят Валентин предписвал лекарство като смесва отговор А – мед и мляко. Поред обичая на Трифон Зоризан се избира отговор А – цар на лузята. Следващите два дни след Трифон Зарезан се наричат Трифонци и по запрепай А – вълци, Б – кучета. На този ден много хора се поздравяват с пожеланието Чети Свети Валентин. Пожелаваме ви да прекарате остатъка от този ден с най-любимите си хора и да се носите на вълните на любовта. Честит Свети Валентин! А сега за вас песните домакине, дядовите добреви пет снахи и направила мома ладна меана ще ви представят самодейците към Народно читалище Христо Ботев 1927, село Горник, с ръководител Стефка Маринова.
плаче. Ой ви как и мълчете, аз ще си дядо добре излъжа. Ай ги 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 дядо ви те добре ви пенсате. Ай ги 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 те мили много работи. Буките на края.